Здравейте, дами и вие, господа, които тайно надничате в това наше прозорче, за да видите как жените, които са всекидневно около вас, се превръщат в богини. Какво правят, как го правят, какво мислят, че да бъдат винаги неотразими. Започва богини на високи токчета. Едно предаване за жените, които ценят женствеността си и не я обличат с дрехата на еманципацията. Едно предаване за неспиращи, търсещи, искащи, успяващи жени. И за тези, които не успяват, но пък са предани, не искат, но пък дават, не са търсещи, но пък са много грижовни. Едно предаване за жените, които не спират да търсят посоки, по които да тръгват със своите високи токчета, а може би и с маратонки. Аз съм Жанета Станкова и за начало на днешното предаване избирам една мисъл на руския писател Николай Чернишевски, който казва: хората престанали да бъдат животни тогава, когато мъжът започнал да цени красотата на жената. Избирам тази мисъл, защото гост на това издание на Богиня на високи токчета е една много красива жена. Тя е от Стара Загора, но я познават в цяла България. Тя наложи една странна дума в нашия език – адреналинка. Тя е моя 100% адашка, Жанета, Жана Брейчева, бивша адреналинка от телевизионното шоу "Господари на ефира", от тандема Жана и Яна, телевизионна водеща с прекрасната рубрика "Тайните на щастието" от сутрешния влог на TV7, участник в единственото и много интересно телевизионно шоу "И аз го мога", може би един от най-симпатичните участници, и да кажа прекрасна майка и съпруга. Много ти благодаря. Жана, здравей! Здравей! Радвам се, че съм при теб. Поздравявам те за това, което правиш, защото в днешно време наистина жените трябва да се чувстват като богини, а не като толкова домакини и, как да кажа, забързани жени, които се стремят и майки да бъдат, и добри съпруги, и красиви жени, и работещи жени. Да, не е лесно. Не е лесно, разбира се. Аз искрено се надявам, че с темите, с събеседниците, с гости като тебе, наистина ще дадем на много жени добрите рецепти за това как да поддържат женствеността си, как да се чувстват богини, как да бягат от ежедневните проблеми, не да ги загърбват, но всъщност да не остават тези проблеми отпечатък върху тяхната визия, поведение и живот. Поканихте, за да си поговорим съвсем по-женски с тебе и с нашите зрители за това какво правиш, как го правиш, как поддържаш фигурата си, как се справяш с майчинството, как се справяш с известността. Такива или древни неща. Да, ти кажи откъде да започнем, защото аз добре, разбира се, имам много да разкажа. Да, разбира се. Ще започнем по-библейски. В началото бе телевизията. За тебе. Всъщност, наистина да се върнем назад във времето. Как реши да станеш танцорка в едно телевизионно шоу? Аз не съм го разказвала неведнъж, но пак ще го споделя, че то се случи съвсем случайно, както аз обичам да казвам. Случайно го слагам в кавички, защото към днешна дата съм убедена, че нищо в живота ни не се случва случайно, защото то се случва, за да доведе към нещо още по-добро, още по-хубаво и, как да кажа, удовлетворително за самите нас. Просто едно лято останах в София, учех студентка в Софийски университет и не исках да се прибирам тук в Стара Загора. Какво да правя? Чух, докато шофирах по радиото за този кастинг и си казах, защо да не отида с идеята, че аз нито съм професионален танцор, да, обичам много да танцувам, имам някаква дарба семейна, може би, от майка ми. И това явно беше достатъчно, защото в течение на времето, преминавайки през всички етапи от кастинга, който не беше изобщо лесен, кратък и, как да кажа, на моменти дори не беше и забавно, защото имаше доста строгост в цялата работа,
се случи така, че ни направиха двойка с Яна и накрая ни избраха като на новите адреналинки в Господарен ефир и защото нямах представа какво е тая позиция. Знаех, да, танцуваш. Не можех да повярвам, че човек, който не се занимава професионално с танци, би могъл да бъде избран. Повярвах и в това, че в телевизията не всичко е нагласено, както ми беше насъдено или с каквито убеждения бях останала преди това. Да, случва се просто, когато си на точното място в точното време, нещата се случват. И имаш желание, разбира се. От тогава вече започна промяната в живота ми. Какво ти даде телевизията? И какво ти взе? Два големи въпроса. Да, какво ми даде? Много ми даде. Даде ми това, което аз съм търсила, не съм намирала и не съм знаела, че ще ми донесе толкова удовлетворение. Какво ми взе? Какво ми взе? Част от личното пространство, което взима на всеки един популярен човек, но избереш в този път просто си с тази нагласа, че личният ти живот става наполовина не толкова личен, а споделен с зрителите, изобщо с хората, които и те харесват, и не те харесват. Това е. Няма как да го избегнеш, не е и необходимо. Всяко нещо си има своите плюсове и своите минуси, но не бих казал, че тук минусите са нещо, което човек толкова много жертва в името на нещо друго, напротив. Обичаш ли телевизията? Аз я заобичах. Аз не знаех, че обичам телевизията. С течение на тези 4 години, в които бях в шоуто, там неведнъж съм го казвала, че ние не работехме. Ние се забавлявахме, смисъл. Ставали сме в 3 часа през нощта да снимаме на такива студове, предвид оскъдното облекло, с което ни обличаха тогава. Имали сме по 13 часа, 15 часа снимки, едно след друго предавания, проблеми с какво ли не, но всичко това е преминавало помежду забавлението, което ние усещахме като екип, като сплотеност, което се беше получила една прекрасна сплав помежду ни и всичко беше много готино. Да, може би това е най-точната формула за успех, да работиш забавлявайки се. Да работиш нещо, което ти харесва, да отиваш на работа с желания, не с поредния работен ден, кога ли ще свърши. За съжаление, много малко хора имат късмета да го открият и да бъдат удовлетворени от работата си, но аз насърчавам все повече хора да го търсят това нещо, не да се примиряват с онова, което не им харесва. Да, аз обичам една мисъл, която казва работата не е за да ходите на работа, работата да се бъдете щастливи, да успявате. Това е. Трудно се намира в днешно време предвид и средата и изобщо обстоятелствата, в които живеем в нашата държава, но не трябва да губим надежда, че трябва това да се търси. Да, факт, разбира се. Добре, да останем още малко в телевизионния екран и да те върна към тази много хубава рубрика Тайните на щастието, която правеше в сутрешния блок на TV7. Защо тайните на щастието, а не тайните на скандала, например? Как да кажа, защото скандал вече се е превърнал като някаква злободневна тема в нашето ежедневие. Ние като че ли го търсим и това осмисля нашия ден, седмица, година или така нататък. Търсим го в телевизията, несъзнателно според мен го провокираме в дома си, като се върнем провокирани от най-различни случки през деня и емоции, които сме изживели, но аз не го харесвам изобщо нито думата, нито нейния смисъл, нито налагането емоциите, налагането и които преживяваме, изричайки и усещайки я. Затова искам да насоча, доколкото е възможно, вниманието и съзнанието на хората към това да правим някакви неща, които ни карат да се чувстваме, ако ще щастливи, вече много често използвана дума, преекспонирана в доста голяма степен. Да, но е много хубава. Нещо, което ни кара да се чувстваме добре. Нещо, което ни кара да се усмихнем. Ама говоря от най-елементарното движение, слушане на звук, музика, поглеждане на пейзаж, картина или на човек, срещайки го по улицата някъде. Изобщо тези неща, които могат да ни повдигнат адреналина, настроението, да ни върнат усмивката на лицата. Аз в тази рубрика с моите колеги, с които работихме, се опитвахме да
Даваме и много практични и полезни съвети за това как да ги откриваме тези неща в ежедневието си, защото ние всъщност те са около нас, но не ги забелязваме. Как да гледаме на здравето си, защото то е изключително важна част от нашето щастие, а напоследък хората като че ли го неглижират в смисъл, не се съобразяват. Здравето е всъщност комплекс от много фактори. И ще изброя няколко от тях. Първо, как се чувстваме, какви емоции приемаме и какви отдаваме на хората около нас. Точно така. С какво се храним. Изключително важно нещо. Не само като храна, физически, а като емоционална храна. Получаваме ли любов, даваме ли любов на себе си, на околните, на най-близките ни. Всичко това там го поднасяхме под една разбираема форма, която да накара хората наистина да се замислят за това от какво зависи техния пълноценен, здрав и щастлив живот. Нещата не са толкова сложни, трябва просто да им обърнем внимание, да излезем от това ежедневие, което ни е поело като една центрофуга и да им обърнем внимание. Абсолютно споделям това, което казваш. Аз също съм на това мнение и една от причините да се появи богиня на високи токчета е тъкмо тази да фокусираме вниманието на дамите към добрите неща, към тях самите. Към положителното мислене, към погледа, който вижда хубавото, а не се вторачва в грозното. Така че абсолютно споделям и разбирам това. А сега, Жана, ти предлагам да ни отвориш вратата към твоя живот настоящ и да видим какво има вътре. Вътре има много емоции. В смисъл, че всички майки с малки дечица, моето вече на 3 години и 3 месеца, ме разбират за какво говоря. Емоции всякакви. По скалата на Рихтер от 0 до 10. До разтърсване, пълно. Да, до пълно разтърсване, колкото и да се опитвам да избягвам тези моменти, колкото и да чета, да се интересувам кое е най-доброто, което мога да дам за детето си, защото вече имаме страшно много литература и то достъпна литература. И аз съм от майките, които обичат да четат, да се интересуват, да бъдат иновативни във възпитание, в начин и подход в общуването с детето си, доколкото това е възможно. И за да бъда такава, аз трябва наистина да се интересувам и да чета. Защото мен са ме възпитавали по един по-различен начин. И в къщи, в семейството, и в детската градина, в която съм била. Но към днешна дата си мисля, че се раждат едни по-различни деца, много така ги наричат новите деца, кристалните деца, много по-сенситивни, много по-чувствителни, много по-търсещи, много по-умни и знаещи още от малки. И ние като родители трябва да отговаряме на всичките тези техни изисквания в кавички, за да растем заедно, удовлетворени, спокойни, хармонични, както ние като родители, така и децата ни. Добре, какво е по-различното в възпитанието на Преслав? Ще ти кажа кое съм сметнала като начин, който да споделям като по-различно отглеждане на детето си. Аз съм израснала в среда, в която на мен са ми налагали, са ми казвали във всеки един момент какво да правя. Не пипай тук. И какво да не правиш. Най-вече какво да не правя. Не ще се порежеш, там ще се удариш, това не го пипай, то е опасно. Но по този начин ние като че ли отнемаме възможността детето от малко да опознава, да развива своите сензорики, изобщо докосването и доближаването на ръчичките на детето към всеки един предмет или няма значение вещество, спомага изключително много на мозъка той да се усъвършенства по много по-бърз, много как да кажа, то ще знае какво. Но ще ти дам един пример, за да не говоря така от малко отнесено. Вкъщи Преслав, още от годинка и половина-две, той проходи рано, но откакто вече може да се качва на стола, да достига доста места, пипа ножове, белачка, в смисъл такива неща, които смятат майките за абсурдно, но когато на дете му се обясни, че това е остър предмет, че той трябва да внимава, естествено под надзора на родител, но не трябва да го лишаваш от достъпа му до това да опознава света по свой начин.
защото в противен случай те го лишаваш от това да познае нещо. А то е важно за него точно в тази възраст, защото някой мен ще каже, той ще порасне, се ще знае какво е това нож, или как да прелива вода от една чаша в друга без да разсипва, или някакви такива финни детайлчета. Това, между другото, го научих от Монтесори обучението, което аз изключително много споделям и се опитвам да практикувам по някакъв начин. Има защо. Мария Монтесори, който не знае да прочете за нея, тя е един изключителен специалист, психолог и доктор и педиатър. Изобщо тя ги е измислила нещата и аз харесвам това, което е написала. Опитвам се по този начин да отглеждам детето си. Виждам, че има резултат. Той е изключително любознателно дете. На 3 години може да бели картофи, да реже с нож без да се пореже. Някакви неща, които обикновено казвам, детето нещо ще му стане. Понеже много малко. Опасно е, да. Котло на пари. Да, ами той разбра, че котло на пари, като се залепи пръста, нека от своя собствен опит да го научат. А не някой да им го налага, защото ще свикнат така цял живот някой да им казва как да правят и липсва този вътрешен стимул и мотивация за да направиш онова, което на теб ти си иска. Защото това е твоето. Добре, ти така го възпитаваш, обаче в детската градина какво се получава? Ето тук се получиха малко разногласия и за това съм взела мерки от едно известно време. Защо? Ние с баща му имахме пререкания относно това в каква детска градина да го запишем. Държавна или частна, както са доста модерни в момента. И спорове, проучвания водехме, както и да решихме, че имаме супер удобна детска градина държавна с много добра база в периметър на 5 минути пеша от вкъщи, което е изключително удобно в рамките на София, която за да стигнеш от някъде до някъде трябва страшно много време. Да го записахме там, приеха го. На него обаче не му се харесва не само как да се изразя, сега не искам да обидя нито персонала, добри хора са отзивчиви, правят всичко за... Просто той там не се чувства добре. И аз като родител, за мен е по-важно детето ми къде ще се чувства добре, а не колко е близко градината и дали има добра база и добър персонал. Реших да подходя по различен начин, да го запиша в частна детска градина, за да видя дали наистина какъв е проблема. Изследвам от различни гледни точки, освен силната връзка с детето. Всички казват, води го, той ще реве и ще свикне. Да, той рева 1 месец, вече не реве. Но казваме, че аз не искам да ходя на детска градина и аз опитвам да разбера причините. Консултирала съм се с психолог, защото е важно това нещо. Много е важно. В днешно време не само ние като майки. Да не се правят насилно нещата и да се вслушваш, все пак ще кажат, 3 годишно дете какво разбира? Много разбира. Страшно много разбира, усеща, през него минават тези емоции, те остават за цял живот, защото първите 7 години не случайно са казали, че са толкова важни. Така е. Да. И важни от към възпитание, от към преживени емоции за детето. И сега ще пробвам друг подход, в смисъл, за да видим, той ще тръгне, както аз изразявам, на детско училище. Много хубаво. Той иска да ходи на училище. Той казва, аз не искам на детска градина. Обяснявам му, как се минава през етапите в живота, откъде и как. Според мен ще стигнем до консенсус в един момент, така че аз съм спокойна и удовлетворена и той също. Те са взаимни процесите. Прекрасно. Аз какво го храниш? Филе с масло? Не. Филе с масло, естествено, да. Обаче, аз от доста години вече се опитвам, доколкото това е възможно в днешно време, да се храня здравословно. Какво значи това? Повярвай ми, влязали в тези големите супермаркети, които станаха толкова модерни в последните години, аз няма какво да сложа в моята количка оттам. Най-много някакъв зеленчук. Обаче, или там, зависи. Купувала съм и биопродукти вече има в магазините. Но... Какво притеснявате съдържанието на продуктите? Да. Значи това, което аз изповядвам от едно известно време, е преди да сложа каквото и да е в количката, да прочета неговото съдържание и етикет. И това много ме плаши. Все повече в последно време. В смисъл, тези продукти, които ние се храним, са 70%, да не кажа 80%, пълни с някакви изкуствени химически елементи от Менделеевата таблица, които за нашето здраве не са окей.
Нали все пак трябва пълноценна, чиста, здрава храна за тия здрави организми. Ние напълним количката в супермаркета, после отиваме в аптеката да напълним количката с лекарства, защото не се чувстваме добре. Това е едно от нещата, които са много важни за здравето, за да се храним. И аз се опитвам, понеже в София вече все повече биомагазини се отварят, доколкото био може да бъде това. Не казвам, че на 100% се доверявам и че съм сигурна, но една идея като че ли е по-чиста и по-различна като съдържание, храна се продава там и също така фермерски пазари. В смисъл търся, ако ще живея в квартал, в който хората живеят повече вкъщи в Драгалевци и отглеждат животни, най-малкото за яйца, домашни яйца. Предпочитам домашните, отколкото клетъчно отгледаните с препаратите и с смеските. Може да ми се наложи да сляза от Драгалевци до центъра за 1-2 хляба. Обаче предпочитам да си купя истински хляб. Да, но не са от тези хлябове, които са с... нарязаните, пакетираните и така нататък. Това според мен е абсолютна гъба, в която няма нищо хранително. Дори няма да го коментирам, защото аз съм много задълбала в тази тема. Може би трябва да има някакъв баланс, но аз така се чувствам добре. Чудесно. А ще стигнеш ли до там да живееш така, че ти да се отглеждаш за лечуци, да си правиш? Аз съм стигнала. Така ли? Аз съм стигнала. Ами, понеже имам щастието да живея в къща, в компанията на родителите на съпруга ми. Така. Всички заедно създадохме една малка градина, която със всяка изминала година нараства предвид и това, че се гласи през това. Не, имаме голяма част от двора, райград, на който детето да играе. Обаче имаме така в долната част на двора една голяма градина, в която всяка изминала година зеленчуците и плодовете се увеличават все повече. И не ви каза, че ги купаеш? Какво да правя? Детето иска ягоди. Аз също не очаквах да стигна до момента, в който жената, която преди 4 години е била на екран, нали, всички си мислят лъскава, с червила, гримове, високи топчета, маникюр, ще плеви ягоди. Ама защо не? Аз изпитах това миналата година, когато на Преслав започнах вече да давам ягоди. Естествено не тези с нитратите от пазара, имаме ягоди страхотни, ароматни, сладки ягоди от двора, обаче някой трябва да се погрижи за тях, да ги изплеви, за да пораснат, да има ягоди, това да те подаде. И аз като една съотдайна майка се погрижих за частта си ягодите в двора, за да може тето ми да яде. Така е. Другото, което усетих като абсолютно разтоварване, е връзката с земята. И енергията, която ти дава земята. Това хората може да се мислят за ненормална, докато не го усетят. Нека в един по-напрегнат момент да отидат, ако ще не да плевят ягоди, да копаят, да седнат, просто да легнат върху земята, да усетят енергията, как се пречистваш. Имам чувство, че от тая енергия от земята, величествена, която те обладава, директно изчезват те негативни емоции. Прекрасно да разбирам, защото аз също съм избрала да живея в къща, близо до гората. И аз съм близо до гората. Ежедневна там с земята, с птиците. Просто е прекрасно и това е нещо, което дава много сили, много любов на всеки един човек, който може, разбира се, да си го позволи. Да. Прекрасно е наистина. Като каза за гората, аз искам да спомена, че Преслав още от третия месец е на походи в гората, в кенгурото, дали ще го нося аз или баща му. Чистия въздух също е една изключително важна част от здравето и щастието в живота ни. А ние имаме на 5 минути Витоша. Цяла голяма планина. Да. Няма зима, няма лято. Като каза гора, се сещам, известните хора почиват на Бали, Малдиви, Доминикан, Тайланд и така нататък. Да. Ти къде почиваш? Ами, аз почивам там, където се чувствам добре. И на планина. И на Бали сме ходили, не като да не сме опитали тази екзотика там. И на Гърция съседна, дори миналата година и на нашето море, но ние от едно известно време избрахме да пътуваме свободно, което какво означава? Здобихме се с кемпер. Вау! Да. Който в началото мъжа ми гледаше известно време и казваше с това беше свикнал по хотели, по луксозни, или не чак толкова, но по курортите, като Слънчев бряг, нали, не само.
И седя този кемпер и той в един момент реши, защо да не пробвам как би било. Следващата реакция беше моята. Моля, нали, кемпера е къща на колела, доста по-мъничка, но С всички удобства. С всички удобства, абсолютно. От банята и туалетната, през печката и хладилника до удобното легло, което спиш и си е твое, с твоите завивки и енергия, която носи. Тръгнахме, още нямаш, Преслав го нямаше. Да. Отидохме в Гърция с наши приятели, които вече се бяха запалили, всъщност те ни запалиха. И видяхме каква свобода е това, да можеш днес да си на един плаж, с кристално синя вода, утре да си на друг, на трети, на пети, изобщо да не зависиш от никого и от нищо. Вече към днешна дата по 4 години. От 4 години практикуваме кемперизма. С всяка изминала година все повече се заребяваме и ни харесва. И лятото и зимата, така ли? В зимата все още не сме се престрашили, но сме решили съвсем скоро, нали, Преслав вече по-отрасна, защото той като беше на 6 месеца, ние го грабнахме лятото и с него на Гърция. Ето така мога да пътувам като спокойна майка с бебе, защото всичко ми е под ръка. Да. Ти приготвяш на детето си храна дори когато сте на почивка? Предимно когато сме на почивка, когато сме в София, той ходи на кухня, имам помощта, огромната помощ и на баба му, която готви прекрасно и се комбинираме. Да, но държа той да се храни изключително здравословно. Добре, чудесно. Много говориш за Преслав, той е номер едно в живота ти в момента. Ами няма как да не е. Може да е кариерата, може да е съпруга ти, може... Да, в смисъл, опитвам се да не се маниачавам единствено само в детето ми, нали, всяка майка има деца, но да давам максималното, което много в периода, в който съм дадена на него, защото аз не съм от майките, които за цял живот ще останат домакини и посветени на децата си, на съпруга си. Не, аз търся моето собствено вдъхновение. Аз съм творческа личност, когато не творя по всякакъв начин, това ми липсва. Искам да се чувствам и аз жена, искам да имам своето свободно време. Своето пространство. Своето пространство, точно така. Даже вече се опитвам да си го отвоювам, предавайки Преслава в ръцете на баща му. За да се разбират по-мъжки. Да, точно така. Нека да се разбират по-мъжки, за да имам и аз моето свободно време и да не се чувствам и изнервена или задушена, защото колкото и да говори майката, че нали, тя е майка и трябва да бъде такава всеки един момент от живота си, това идва в повече в един момент. Майката става нервна, това го предава и на детето и цикъл се завихра, който не е полезен и за това. Това си винаги е най-симпатичната част от живота. И най-трудно търсеща. Разбира се. Каза спомена, аз съм творческа личност. Дай да видим какво правиш, какво твориш. Като ти казах, че се опитвам вече да си открадна малко свободно време за себе си, в това свободно време размишлявам по какъв начин, тъй като все още не е момента да се върна към телевизията, от каква гледна точка го казвам. Това, което в момента гледам, тъжно е да го кажа по телевизията, но то не ми харесва. Смисъл. Нищо от това, което в момента гледаме по основните телевизии в прайм таймове и не само, една голяма част, хайде да не кажа нищо, не бих казала, че ми привлича като зрител. И съм сигурна, че рано или късно това ще се промени. Като се промени, аз ще намеря своето място. Има го да стои там, сърцето ми стои, така че ще го търся и ще го преследвам, докато се случи. Към момента обаче искам да провокирам себе си наистина по-творчески. Ти си искала да учиш дизайн? Да, това е едно от нещата, към което ще се завърна. Това е далечно. Тоест преследваш се желанието. Да. Реших да се запиша на курс по рисуване, защото когато бях на 18 години, исках да кандидатствам моден дизайн. Тогава родителите ми дадоха своя съвет, как така моден дизайн, това не е нещо, което в България ще донесе престиж и така нататък. Друго ще учиш, казах, добре, нали? Учих друго, завърших туризъм в Софийски университет. Все още това не е само част от живота ми. Стои си дипломата ми, тя си я има, но аз преследвам своите творчески вдъхновения. Да, ще се запиша на курс по рисуване, ще започна да творя някакви неща.
Нещо, което не съм споделяла и ти го споделям на теб, освен курс по рисуване, че не малко хора са ми споделяли и са ми предлагали да пробвам да пиша. Да, нещо, което като че ли малко ме респектира. Защото си казвам, писатели, творци, това са хора с огромно уважение от моя страна към тях. Защо обаче да не пробвам и аз, да видя какво ще се получи? Никой не очаква от мен да стана известна писателка. Защо не? Защо не? Да, но започвам от малкото и изследвам себе си. Какво ми харесва, какво мога, какво ми се отдава и ще видим какво ще се получи след време. Танци, рисуване, писане, още нещо има ли? Аз творя страхотни сладкиши. Да, майка ми и баща ми имат цех, всички знаете по Стара Загора. Но това като че ли само ме подпомага от тази гледна точка, че като аз експериментирам, имам някакви продукти в главата си, с които решавам, че би могло да се получи нещо добро. Обаждам се на майка ми, съветвам се с майстор сладкаря и тя казва, да, това би могло да стане добре и не, естествено имаме сполучливи експерименти, но и доста сполучливи. Добре. А сега да поговорим малко за фигурата ти. Колко килограма си? В момента 50. В смисъл, аз винаги съм варирала между 47, да било вече момента, в който наистина съм прекалила с диетите. Не, аз в живота си, колкото и да ни се вярвам на хората, не съм от хората, които някога са спазили диета. Да, имам чувство, че ми трябва малко повече воля за това нещо. Аз съм чревоугодник. В смисъл, яде ми се нещо, изяждам го. Особено преди години, когато се храних най-здравословно. Толкова сладко и шоколад съм изяла, че чак сега не мога да повярвам какво съм си причинявала и защо съм си обречнявала, но човек минава, ето така се учи човек. Да. От грешките си. И слава Богу, в един момент, като се осъзнаеш, вече нещата вървят на добре. Не се ли осъзнаеш, повтаряш най-същата грешка цял живот и се чуеш къде ти е проблема. Като го осъзнаеш, нещата се нареждат. Добре, не пазиш диети. Спортувам много, защото трябва, а защото имам нужда от това нещо. През какво ли не съм минавала като видове спорт. То не беше още тук в Стара Загора, бадминтон, бейсбол. Като дойдох в София, започнах с тайбол, започнах с всякакви такива комбинирана гимнастика, пилатес, спининг. Вече след като се роди Преслав, аз качих, малко килограми, въпреки всичко на по-слаб човек и 2 килограма да качиш личат, да. И аз понеже съм един перфекционист, което не е особено добра черта по принцип. Може би е? В някаква посока, да, в друга не е толкова. Започнах нещо по-хард като тренировки в гората. С моята кома ходихме на кросфит. Кросфита е различен в зала и на открито, но ние с едни гуми от трактор обръщахме с едни чукове, биехме едни чували с пясък, ноцехме. Та изброих ти тези хард преживявания, през които преминах, харесаха ми. Аз съм нося в себе си голяма част мъжка енергия, която избива по този начин, чрез спорта. Не се отказвам и не се примирявам, докато не постигна това, което си поставя като цел. Добре. И естествено имаше период, в който отихнах. В смисъл, докато бях бременна, ходих 3 пъти в седмицата на йога. Единствено и само на йога. Това макар че се чувствам изключително добре, предвид, че от годините станцията аз имах проблем с кръста и други травми. И си казах сега, като забременях, още повече ще се изразя. Не, според мен йогата толкова много ми помогна, че аз не съм усетила нито болка в кръста, нито в гърба, нито никъде. Появи ли се нов спорт, трябва да го пробвам, да видя моя ли или не е моя, да. Добре, спортна натура. Ако имаш вълшебна пръчица, какво би променила в света около теб? Леле, тая вълшебна пръчица да не ми се появява в ръцете. Защо? Защото искам много неща да променя. Много, които звучат абсолютно фантастично към този момент. Като започнеш от израженията, лицата на хората по улицата. Да бъдат по-щастливи. Много ще ми бъде хубаво, ако мога да направя нещо за това да променя и да провокирам тези изражения, усмивка в очите, на устата, с нещо супер елементарно, знам ли, всеки човек е различен. Хората вървят по улицата с наведена глава и не му се на уста. И това нещо, аз му обръщам внимание.
аз не гледам само себе си, както сме свикнали, сме се затворили в последно време хората. На мен е важно аз да съм добре, но и другите около мен да са добре, за да съм добре и аз. Не мога да кажа, че не се влияе и от това, което се случва като цяло в страната ни. Смисъл и политически, и в социалните среди и сфери. Интересувам се вече все повече от политика. Като говоря политика, гледам такива предавания, интересувам се, нали, от това, което правят или по-скоро не правят политиците за нашата държава. Вълшебно пръчица за политиците, мисля, че е много страшна. Да. Аз това ти казвам, да не ми попада в ръчичките, защото не мога да направя света някакъв само пълен с усмихнати хора, които, нали, са доволни от всичко. Това няма как да стане. Пълно щастие е нещо, което е само въображаемо и търсено в нашия ум. Но въпреки всичко, ще ми е много хубаво, ако повече възрастни хора имат възможност да си позволят повече от хляб и кисело мляко в магазина. Ако децата са по-спокойни и, как да кажа, това забързано ежедневие, в което ги вкарваме вече все повече и повече предвид, учат все повече от все по-малки и изискват все повече от тях. Да, това е част, нали, от еволюцията ни като човечество, но въпреки всичко да имат тези игри, които ние сме имали на улицата. Не да те е страх да пуснеш детето си само да отиде от тук до магазина, който е на 5 минути пеша. Превърнали сме се родителите и те познати около мен, какво се оплакват, в едни ежедневни шофьори на децата си, които, нали, трябва да отидат тук и там и насам. В големия град е неизбежно, но като че ли ми се ще да имат сел тези деца, да отидат да поиграят, да усетят природата, връзката с природата липсва на много голяма част от децата. А това е важно. Да знаят, да чуват птичките. Да освен да учат, нали, да пишат, да смятат, да играят на игри, което е неизбежно, така или иначе, просто да отидат на един поход в гората с родителите си или да направят нещо вкъщи заедно с мама, да умесят питка, да сготвят манджа и да направят десерт. Да, тази връзка между деца и родители към днешна дата се изразява повече във возене от мероприятие и занимание към друго, доколкото разговор между родителите, споделяне. Все по-малко ги виждаш. Да, все по-малко. Добре, с тази вълшебна пръчица, какво би поискала за себе си? Това вече е много труден въпрос. Нали знаеш колко е важно човек да знае какво иска? Да, и оттам тръгва всичко. Разбира се. Аз с помощта на литература и пак търсене и четене от моя страна се опитвам да работя най-вече и със себе си, защото бях един от хората, които осъзнах, че наистина не знаят какво искат. Когато човек не знае какво иска, му се случват само някакви неща, които обикновено се чули защо не се случват. Ами ето за това. И повече вече мисля в посока какво всъщност искам аз. Много ми е трудно. Естествено, най-вече да съм здрава аз и хората около мен на първо място и фундаментално, като всеки един човек. След което да има всеки своята свобода, да върви по своя път, да намира онова, което му доставя удоволствие, не да прави някакви неща по задължения, които, нали, те са част от ежедневието, но могат да не бъдат 90%, ами примерно 30-40%. И накрая на нашата среща и на това издание на богини с високи топчета. Въпреки че аз не нося много вече високи топчета, но имаш и такъв период, че жената трябва да... Когато се качиш на високи топчета, се чувстваш една идея повече женствена. Нали? Така, това е, може би, гледаш света от високо, което харесва се на всеки един човек. Това е най-точният символ на женствеността, високите топчета. Да. Това е част от заглавието на нашето предаване. Да, на финала, като за десерт, оставих темата за женствеността. Ти имаш ли свой идол в посока на женственост? Жена, на която се възхищаваш? Ами, да, ама тези идоли са като че ли запечатани по-скоро от тинейджърските ми години, от доколкото вече на този етап от живота ми. И аз като всички хора съм харесвала Анджелина Джоли, всякакви такива жени, Моника Белучи, които наистина носят в себе си тая женственост и красота, която всяка една жена иска да притежава. Обаче красотата не е достатъчна за една жена. Значи без красотата не можем, ама и само с красота също не се получават нещата. А какво трябва?
Особено в днешно време, в което естествената красота, на която аз съм изключителен радетел и се опитвам максимално естествено да изглеждам, все повече момичета я отричат, превръщат се в някакви изкуствено силиконови същества, които ме плашат буквално по улицата. Аз вече не мога да срещна, разхождайки се в центъра на София или където да било, дори в гората, вече там някакси хората са една идея по-удохотворени, по-анимарски насочени, не държат толкова на външния вид. Сега вече в гората се появиха и тези дами с огромните устни, с направените всякакви корекции, каквито се сетиш, мигли, всичко вече е 3D, силикони, хиалурони и всякакви такива неща. Понякога, да, човек има нужда от някаква намеса, но започнаха да се самозабравят тези жени. Те заприличаха на някакви клонинги, чуеш се това полумъж ли е, жена ли е, къде е тази женственост в тях? Тя не е в красотата само. Тя във вътрешното себеусещане. Така е, много си права. Мерилин Монро, която е мой идол за женственост. Да, и мой също. Да, тя казва, че аз съм много съгласна, че красотата и женствеността нямат възраст. Абсолютно. Но привлекателността не може да бъде създадена изкуствено. Абсолютно. Ти чара или го имаш и го излъчваш, или колкото и ботокс да си сложиш където и да било и всякакви други изкуствени неща, ти вътрешно не го ли носиш, няма как външно да се придобие това нещо. Експонират прекалено много тия неща жените и лошото е, че все повече малки млади момичета, които наистина носят тази естествена красота и свобода да изглеждат по този начин, както ги е създала природата, те не се харесват. Те започват да намират косури в себе си, започват да ги оправят и си мислят, че всичко е решено. Значи, намирайки и не харесвайки себе си, това е едно вътрешно чувство и усещане. Не може, какъв пример да дам, да имаш, не знам, що ми даде в такова круасан, нещо, което аз не консумирам, но един опакован круасан, опаковката е страхотна, привлича те, купуваш го, отваряш вътре и той му хлясал. Смисъл, да, вътрешността е важна и от нея зависи и външността на хората, и защо на жените. Това трябва да го разберат, че дори да привлечеш един мъж, те са първосигнални, вярно е. Но той ще излезе с теб един-два пъти, там ще се получат някаква химия, може и любов в някакъв етап, обаче красотата в един момент трябва да отиде на заден план, душевността трябва да излезе на жената, удохотвореността. Трябва да го задържиш по някакъв начин този мъж, не с красота обаче, не става. Не само с станьол. Не само с да, и с екстеншън, и с... да. Добре, да завършим така към пожелание към всички наши зрители и зрителки. Всъщност, женски род в случая не съществува в обращение. Да запазят привлекателността си. Ами, и аз бих ги посъветвала първо да поставят себе си на първо място, защото когато те са добре, всички около тях ще бъдат добре, да изследват себе си, да усещат какви емоции минават през тях и по някакъв начин да се опитват да отиват към по-положителната скала тези емоции, да бъдат иновативни, да експериментират, да не влизат в толкова воз до края на живота си, който така или иначе ни харесва. Да кривнат наляво, да кривнат надясно и да греши човек, да опитват. Да опитват, за да намерят това, което всъщност ще ги прави хармонични, удовлетворени, защото когато вътрешно човек се чувства добре, той така и изглежда, няма значение годините. Точно така. Съвет и пожелание към вас, скъпи дами, богини, от Жана Брейчева, бивша адреналинка от Господаря на ефира, телевизионен водещ, бъдещ творец. Бъдещ творец също. А от мен пожеланието да бъдете здрави, вдъхновени, обичани и винаги богини на високи топчета.